Така, навалицата спрямо петъка, доста стабилна. Топлинка. Моля? Харли тук. Харлито така само ще го покажем, че присъства и го подминаваме. Да видим братята жълти хора от Япония, кавазаките, какво са представили тая година. Тате, виж, това е. Малкото оптимист правим работа. И тук, ако желаете да си закупите мотор, от фалирала компания, насочете се към КТМ. Могат да са фалирали, но пък ги правят изключително криви мотори, интересни. И тук вече отиваме на скъпото. Сега малко апдейт за Кавазаки, едно извращенице. Е така, това виждате ли го извращение? Вижте сега тук какво пише. Какво пише тук? Е1. Wheelbase, Millbase, 140 кг, литиево-ионно, дъра, 17 000 лева. Пу! Електрически боклуци. Стига толкова за това. И сега какво са направили от Сузуки. Тук скутерчета. Тях така лекичко ги пропускаме. V-Storm за чичовци. Чичовци, които желаят да обикалят целия свят. Ето това предлагат Сузуки. DRZ за хулиганчетата. Тук скутерчета ги пропускаме. Сега да видим DRZ синичко. Да видим горяните какви неща харесват. Обикаляме, гледаме, хилядарки не виждаме. И сега, като гледам, поради липса на корави пистови мотори, ще трябва да погледнем хаябузата. И така. Ето е хаябузата. Така, хора, които когато се излезна си я купиха, казаха, че е ужасно скупена. Трябва да се доработва, за да тръгне като хората. Няма да видим тук какво се случва.
Тук се случват кюнци, които трябва да бъдат елиминирани и да се сложи нещо по-така гърмящо, защото това е като електрическо в момента. И Сузуки, толкова за Сузуки. И сега от Сузуки минаваме на Ямаха. Я да видим сега какво правят другите японци. Така, това тук извращение, го пропускаме. Това също, да видим тук. Какво е това? R6 Race. Няма да видим. За феновете на R6-ците. Беха ги спрели известно време. Нямало да има R6-ци, ама сега вече пак ще има R6-ци. Така, не ни дават да сядаме тук. Добре. И сега тук какво виждаме? Тук виждаме R7. Това нещо го пропускаме директно. Друго. Тук сме. Какво скутерчета? Скутер пропускаме ги. Така. UZF за гората. Ето и Сузуки имат за тези хора нещо, което да предложат. Така. Ето. По-малки горски мотори за дечицата. Ето, те си веднага си се харесали. Я да видим сега. Това е Yamaha Tracer. Я да видим. Yamaha Tracer. Ау! Каква грозотия, но нищо. Дизайнерите така са го преценили. Имате си камерата тук, която ви следи за светлините. Много са работи. Друго, какво може да видим? Не, това е пачка. Още един трейсър. Някаква по-така цветна разцветка. И от тук вече отиваме на някакви кафе рейсърчета, които много няма да им обръщаме внимание. И ето тук някаква или ретро машинка, или реплика на ретро машинка. Изглеждаща интересно, 80-тарски. Тук още един модерен кафе рейсър. Интересно. Да. И горе-долу с Yamaha сме това. Това какво е? MT-125. Пропускаме го и него. И от тук отново хилядарка рейсингова. Нещо няма. И сега последния от японците. Honda. Така, с щант ето тук и ето тук. Бая голям щант. Ама тая част скутеристката ще я пропуснем. Тук скутери, грозоти, толкова. Да видим какво предлагат от бързите мотори. Това е CBR 650R. Цена 20 000 лева. Включваме се с този мотор. Така. Това какво е? Я да видим. Личи на ледарка. Ледарка ли е обаче? Я да видим. С тази цена надали. Какво е това? 600 RR. Добре, видим дали ще има хилядарка някъде тук. Fireblade, нещо. Май не. Ама още не сме обиколили да видим. CBR 500. CBR 500 за начинаещи, които нямат пълна категория. Може би А1, А2, там аз не ги знам каква беше. Ще представлява интерес. Това се за 15 000 лева. Така, изглежда като сериозна машина, ама не е. Тук Honda кафе рейсъри. Тук туристи. Туринг, ентик, това даже не знам какво е. Има да видим какви пари е. Оп, 30 000. Не чак толкова скъпо. Ето кафе рейсърчето.
още кафе рейсъри или там както им се казват. Това какво е сега тук? Оп! CB1000R. Некит моторче. Едно време и аз карах такива, не са лоши. Цена 28 000 лева. Некитите готини мотори, ама много духа на тях. Сега вече караме с пластмаски. Я да видим тук какво има. CB 650R. Цена 17 800. И горе-долу на Honda нещата, това са, което ме интересуват. Пак хилядарка, корава пистова няма, за съжаление. Само 600. Така, тук апдейт малко за този мотор от мой приятел, който има същия. CB 600R. Така, тук имат някаква иновацийка, която той лично не си го е купил с тази екстра, на така наречения това тук, тази кутийка и клъч. Това и клъч може да тръгваш, да включваш на първа, без съединител, нещо като quick shifter, ама не е баш quick shifter. За този мотор апдейт. Нещо Honda са направили по-така различно, може и други да го правят, аз не знам. Това е за този мотор допълнително. И така, сега, дами и господа, ще покажа една легендарна марка. Тази легендарна марка е Кимко. И за Кимко толкова. И така, дами и господа, сега отиваме на тежката артилерия. Дукати. Я да видим Дукати. Представили ли се добре тази година? Така, Супермото. За феновете на Супермотото. Дукати Монстър. Да видим, Дукати Монстър. Както обновили са вида, вече не изглежда толкова жалък като едно време. Така, табелчица да видим. Понеже е популярен мотор. Хората да видят. 26 000 лева. Да видим нататък какво имаме. Така, тук Дукати Скремблер. Това нещо го пропускаме. Още едно скремблерче и това го пропускаме. Така, тук какво имаме? Естествено, на каките се качили на бързите мотори. Панагале V2S. V2S. Пред, ако невзрачно, да видим какви парички му искат. Така, 39 000 за Дукати, добре. Тук Street Fighter за хулиганите. Отпред, фар, не ми харесва много, но всеки с вкусовете си. Пари 55 000. Вече нещата са крилца, антикрилца, работи, опашката, джиджана както обикновено. Тук обаче виждаме една от чертите на Дукати е премахната и това е моношернира. Сега вече е с стандартен шернир, което не знам защо са го направили, но това е. Нататък Дявел, който Дявел, за който се интересува да види. Аз лично не ги харесвам. Тук какво имаме? Дукати Мултистрада май виждам. Да се изминаме. Така, ето Мултистрадата. За феновете на адвенчарите. Сега да видим какви парички е Мултистрадата. 38 000. Така.
Ето тук една друга мултистрада са сложили хората. Разлика не знам, май няма. Може пък и да има. Чакай да снимаме тук. Тази е по-ефтинка. Явно е без екстри. Така. Това какво е? Това чудо на чудесата. Пак някакъв диавел, може би. Да, интересно, не съм фен. И сега тук вече Дукати са се представили добре. Извадили са каквото трябва. Не. Объркахме се, не е това. Не е това. Ето го това, което го търсиме. Ето тук. Ето тук. Дукати V4S. Тук вече отиваме на дебелата работа. Няма да видим дебелата работа. Колко парички? 67-68 хиляди лева. Така, я да видим. Ето. Най-накрая Дукати да направят едни крилца, дето не изглеждат като подарени. Добре са ги направили. Сляли са ги с спойлерите. Да видим. Обаче пак ето моношарнир няма. Сигурно има някаква причина да решат тази година да го сменят моношарнира с нормален. Ето опашка. Не съм толкова експерт по Дукатите, ама изглежда хубава. Я да видим така. Изглежда приличен. Ценичката и тя е прилична. Ето едни италианци, дето са показали какво могат да правят и какви са им най-мощните машини. Така. И с Дукати май сме до тук. Тук сега, дами и господа, към още едни европейци. Така, BMW Motard. Да видим те какво ще ни представят. Така, тук имаме новия Naked модел BMW M1000R. Ето го, цена с ДДС 60 хиляди горе-долу. Това сигурно е с всички екстри ли е, не е ли? Няма да видим карбончета. Целия са го направили в карбони. Антикрила, работи. И антикрила малко изглеждат като Transformers. Каква физиономика на Бръмбър. Карбони, всякъде. Ема така е, с 60 хиляди, трябва да има карбончета. Така, ето, ляво. Така, зад, пашка, това. Така, я да видим на BMW какво е това. Не, тези ги пропускаме. S1000 XR. Също интересна машинка. Табелчица. Има табелчица. Чакайте да видим сега какво пише тук. Пише 50 хиляди за феновете на адвенчерите. Така. Тук, какво имаме тук? Тук имаме нещо, дето не знам даже какво е. Ама ето така ще го снимаме. Табелка, няма да го показваме. Тук имаме кафе рейсърче, някакво ретро, интересно. Така, да видим тук да обиколим хората. Тук имаме BMW R18B, което един Господ знае какво значи. Я да видим сега тук. Цена 50-66 хиляди. Екстра някакви, моне. Музика има. Има някакви работи. Сега да видим. Ще се опитват да правят като Goldwing. Интересно за BMW Goldwing. Добре. С този безумен двигател тук долу, с този мотор няма да се ляга. Така, този господин го видяхме вече. Насам.
Нещо друго интересно. F900 XR. Някакъв по-малък вариант на другия Adventure Bike. Така нещо много не ми е интересен. R1300 GS. Я да видим. Така. Да, GS, голям мотор. Пак не ми е много интересен, но това е. Я да видим сега. Тук, друго. Пак някакви не много интересни GS-и. Може би малкия е това. Какво е това? Да. F900 GS. Така. И ето тук сега пристигаме на европейците пак са се представили. Ето зловещия нов 1000 RR. Я да видим. Ето това са крила. Я да видим. Крила. Леле. Нека да няма крила. Друго. Я да видим как изглежда. Изглежда как се трябва. Я да видим сега какво е. BMW S1000RR. Я да видим сега спецификации. Който иска да гледа. Градско, глупости, цена 46 000 и стотинки. Месечна вноска, който иска, че BMW имат добра схема за лизинг, може да си го вземе на изплащане. Добра машина. И да видим дали... Я да видим отзад какво се случва. Опашката е доста странна. Така пак има на задната седалка. Но така лично на мене много не ми харесва отзад как изглежда, ама всеки с коса си казал кучето и се облизало под опашката, да не знаете. Да видим. Имаме ли още нещо? М1000RR виждаме и тук. Да, добре. Немците добре са се представили. Извадили са тежката артилерия. М1000RR. Така, отгоре същата работа. Тук крилата са карбонови и са различни. Сега ще ги погледнем тия крила. Няма да видим. Така. Да, това са карбоновите крилца. Формата не е точно същата като на обикновената версия. Иначе отпред фарове, слюди, работи. Сам видиме нещо интересно. Не е чак толкова. Я да видим сега тук ценичката. Тук ще е дебелата работа. М1000RR. Така. Какво виждаме тук? 73 000 лева. За хората с парички да му обърна внимание. И от BMW това е най-доброто, което мога да покажа, така че стига толкова. Така, сега тук отиваме на поредните европейци. Априлия. Не видиме какво Априлия е извадила. Дали ще се представят като другите европейци с сериозни машини. Така, това тук е... Какво е това? Туоно ли е? Какво е? Пише Туоно V4 Factory. Така, това е сериозна машинка. Трябва да видим сега тук. Има откъде заставям да снимаме цялата. V4. Ето, опашчица. Доста по-приятно от на BMW-то, поне по моя вкус. Има тук така. Я да видим. Технически спецификации. Я да видим. Фактори. Изпуснахме го това чудо. Я да видим. Така. Цена няма. Но иначе, я да видим. Модерните дисплеи. Някой е пипал с мазните пръстчета. Така. Добре. Извадили се една хубава машинка. Това какво е? Априлия Рейсинг. Рейсинг. Така.
Това сигурно е някоя 660 или нещо от рода, не знам какво е. RS457. Това не го знаем какво е. Но е нещо, дето не проявяваме интерес към него. Така, тук имаше малко шумотевица, прекъснахме за секунда. Да видим това какво е. Оп, ето го това толоно, много хора го харесват. Фактори, технически спецификации. Цени тук явно при Априлия няма. Ето. Уважаеми приятели на моторите, посетителите, които проявяват интерес към моделите на лични ще трябва малко да паузираме. Така, май приключиха с обявяването на разни нещица, да продължиме с толоното. Така, доста хора ги харесват тия машинки. Който иска да види как изглежда новия модел. Не е лошо. Да, хубава машинка. Така, тук имаме някакви на Априлия неща, дето са им нетипични. Такива, пропускаме ги директно. И тук още една нетипична. Тук скутерчета. Има фенове на Априлия скутерите, ама за скутерите толкова. Така, това тук какво е? Какво е това тук нещо? Да видим. Изглежда от сериозните резачки. Сега ще видим какво пише. Експоната е продаден. Моля, не сядайте. Няма да сядаме, само ще гледаме. Така. Добре. Опита не е лош. Продаден е, няма табелка. Не пише какъв е по спойлерите, а пише R5 Factory. Не знам какво е това. Няма табелката, така че има някакви мини крилца. Да. Не е лошо изглеждащо. Добре. И сега ето тук вече има една интересна машина, дето ще ви покажем. Ето това нещо. Така. Това вече трябва да е V4S. RS. Не, чакай как беше. Не е като BMW толкова. Да видим. Тук крила, сериозна работа. Не са толкова зловещи като на BMW-то. Така прибрани. Тук имаме табелка, ще чакаме хората да видят да снимаме. Я да видим сега тук какво се случва. Ето, Factory RS V4. Това е най-сериозната машина на Априлия. Така, тук екстри, работи, ценичка остъртветно няма, но може да си го проверите в сайта им, пък и правят отстъпки, доколкото знам, ако се окажете сериозни. Така, отзад, доста интересно, красива опашка, втори човек май няма да се вози на този мотор, не е предвиден май, може да има някаква седалка, но аз не знам. Като цяло, най-новия модел, не го бях виждал до сега. Стария модел мой приятел го имаше, продаде го и сега е с Дукати. Но Априлия, аз си бехме замислил за такова чудо, ама май ще го отложиме във времето. И така, значи извода какъв е? Японците слаба работа. Нямат сериозни машини. Големите бегачки, не знам, не покриват ли евростандарти, какво ли, но и няма на изложението. Могат ли да се купат в Европа, не мога да кажа, но европейците са се представили с сериозните машини. И тук вече имаме и разни други мотори, триумфи, работи, които аз не съм много фен, ама ще покажем. Триумф, това са някакви други, не знаем какво е това. Speed Twin, не знаем какви и горе-долу основните сме ги минали и мисля, че няма какво повече да показваме.